Това са ми благословиите за днеска, 9 април. Започвам с благославянето на цялата група Ивалия и Марти. Започвам с всички да сме живи и здрави и успешни и във всеки един момент да се проявява по възможно най-добрия начин. Всеки да дава най-доброто от себе си на това, което сме способни, всеки според това, което може да даде. Благославям Петю да е жив и здрав и успешен, да му се излекуват краката, да му спрат оттоците в краката, да се чувства добре, да е пак същия Петю, който тренира и тича и бяга в парка и в фитнеса, който е така целеустремен да постига целите си, да се чувства все по-добре и по-добре и най-вече да си излекува тялото. Продължавам с благословиите. Благославям Кари да е все така даваща обратна връзка и да си постига целите, това, което се стреми да го постигне, да е успешна в това, което се занимава в момента, да е добре финансово обезпечена, да изкарва хубави пари, това, което дава от себе си, да го също така и да бъде възнаградена за положените усилия и труд там, където работи. Благославям също така децата от групата да са така игриви, жизнерадостни, да тичат, да бягат, да се смеят, да имат едно наистина красиво и приятно детство. Благославям Анди да прави това, което обича, да ходи на танци, ако иска дори да пее или да си развива тези нейни възможности, защото тя много добре се справя с този вид изкуство. Благославям Дамян да е все така ученолюбив и пак и той да се занимава с нещата, с които обича, да става най-доброто от себе си, във всеки един момент да е по-добрата версия на това, което може да бъде и да не е родово лоялен. Благославям го, благославям Мики да е все така засмяна и с тази нейна прекрасна голяма усмивка, да е много щастлива, както в детската градина и с нейните приятелчета, и да е много усмихната, да е много здрава, да е много игрива и да има едно наистина много приятно детство. Благославям на Танчето да постига целите си, да е успешна, както на първата работа, така и на втората работа. Благославям Танчето да се справя с нейните предизвикателства. Благославям също така и да няма свободно време, в което да мисли за глупости, ами да благославяме, да опозотворява времето си по възможно най-добрия начин, да е, както тя си знае в нейното си действие, да постига нещата и целите си с приятното за нея темпо. Също така благославям Никсъна да е успешен на работата, която работи, да се чувства добре в работата, да е самозадоволени от финансовите нужди, да изкарва по много хубави пари, с които да може да си покрива разходите. Благославям го да е здрав и да постига целите си, това, което си е наумил. Благославям Ники да е успешен и той в работата си, да си изкарва много хубави пари, да си покрива всички на него разходи, всички негови разходи и когато
желая и готов да си търси нова работа, да го направи. Също така да е все по-усмихнат и по-усмихнат, когато работи в центъра и когато прави тази така важна за всички ни, нали, по този начин, когато се влага в центъра с наливането на водата и барчетата, да е всеотдаен и да се обича. Благославям мимето, да е все така жизнерадостна и с това хубаво, прекрасно, голямо сърце, така когато работи, да се влага повече в самия работния процес, да е по-ларж, благославяме да е даваща и да прави неща за другите, както ги прави в момента, но и така, когато някой друг прави нещо за нея, я благославям да е благодарна и да е в това на даването. Благославям Ицето все така да продължава с тази хубава козметика, която прави, да се чувства добре от това, което прави, да заработва хубави пари, с които да си изплаща нещата, които има да изплаща и да е успешен, независимо къде ще работи, е много важно да е успешен в това, което прави, да се чувства добре и и да са му задоволени финансовите нужди. Благославям Нина да е все така усмихната и жизнерадостна, да е много да си дига готварските умения за това служене, което прави в центъра с приготвянето на пиците, и я благославям да е все по-успешна в личен и професионален план, да постига целите си. Благославям я тази енергия, която има нужда да даде на Калинчо, да се развива, да си развива творческите умения и просто да благославям и тя да си развива нейните творчески умения. Благославям Жоро да е все така всеотдаен на процеса на работа в това, което се занимава в момента, защото аз си мисля, че той извършва така една доста интересна работа от гледна точка на това, че аз не бих се видял да мога да работя от вкъщи по цял ден и след това на втора работа пак от вкъщи, един вид това на мене би ми го дошло много, но за него е окей, което е супер. И го благославям с това, което се занимава да изкарва още по-хубави и още повече по-хубави пари да изкарва, за да може да си покрива разходите и всичко останало, което си е наумил. Да има финансово благоденствие за него и за всеки един от групата. Благославям Вили да е все така да се раздава, да се така да се чувства добре от това, което се занимава и това, което работи. Това е важно. Да е все така да получава добър пример от Ники е много важно. Благославям за което, че така е решила да се развива и да възпитава Ники, тъй като той има нужда от тази нейна подкрепа, има нужда от нейната любов, за да расте едно умно и здраво дете. Благославям Криси с това, което се занимава да си постига целите, да е здрава, да е успешна, да се чувства добре на работното място, да се чувства добре с нещата, с които се занимава, да се предизвиква да дава и да е в полза както на себе си, така и на другите, когато си прави ежедневните неща и задачи. Благославям
А, благославям Благославям Светла да е усмихната, да е истински усмихната, да идва от сърцето, да е здрава, да е щастлива, да има финансовата възможност да си изплаща бакшишите и да се дава като в смисъл един вид да се раздава в процеса, нали, на това, което се върши и на работното място, където работи, да е целеустремена, да не се оставя на външни фактори да я разсейват, а да се е концентрирана в нея си и нейните задачи и да е успешна в това, което се занимава. Благославям Теди Лозанова да се развива в професионален аспект, в това, което е решила да се развива професионално и да е щастлива с това, което работи, да има добри финансови възможности, да е благоденствието, да може да се чувства добре от това, че работи това, което харесва и да може да си плаща бакшишите. Благославям Теди Гергинчева също така да има добра работа и да е в благоденствието и да има хубава заплата, да може да си плаща бакшиша. Благославям Теди Гергинчева да е здрава, да е успешна и да има много пари. Благославям Теди Лозанова също така да е здрава, да е успешна, благоденствието и да има много пари, за да могат да си покриват разходите. Благославям Петю да е здрав, да е успешен, да му се оправят краката, да се чувства добре от това, че е тук, че има с какво да се занимава, да е сред нас, да се чувства добре, да му се оправят краката, да ги няма тези странни цветове по кожата му, да е здрав и да може да спортува пак и да е активен. Както когато играхме да играем баскетбол и когато сме тичали заедно, да се чувства добре и да е здрав.